Здравейте, продължаваме с следващото видео, което е малко по-разнообразно, обхваща няколко теми. На първо време това са отчети за производствените спецификации. Как да стигнем до тях? Настройки, производство, продуктова спецификация. След като отворите продуктовата спецификация, която търсите, кликнете на този бутон оценка на разходите. Какво отваря той? Пример. Оценка за една единица е такава. Може да поискате обаче да разберете за друг брой. 3, например. Така. И така нататък. Тук може да се разгледат много неща. Има доста отчети за кое ниво. Ето ви ниво 1. Ето нулевото ниво какво съдържа. За всеки материал, за всеки елемент на спецификацията може да се видят подробности. В крайна сметка това може и да се разпечата като отчети, да речем очаквани разходи, отчет на оценката за разходите. Това се очаква, това е разхода, за да се произведе една бройка. Ето тип на разходите, детайлно или обобщени. Откъде да се взема количеството, спецификацията. От спецификацията или потребителска настройка и тук какво се включи в спецификацията. Тук виждате разходи за труд и най-различни други нива. Може да се погледне и зависимост от настроеното, колко би струвало да се произведат 10 единици и така нататък. Коя цена да сложи в разходите, като може да се ползва и да речем различни цени. Цена на дребно, цена на едро, производствен разход и така нататък други. Това е сега още малко по материалите и артикулите. Всеки артикул може да бъде проследен по сериен номер. Това го гледахме. Ако цъкнем два пъти тук на артикул и отворя серийни номера. Ако тук е сериен номер за единица, в случая не можем да го променим, ще направим готов продукт 4. За да направим нов продукт, цъкаме на това дублирай. Това изчита всички неща от текущия продукт. Нека да правим 5. Изчита всички неща от продукта, на който сме стъпили. Казваме, че искаме да го следим по сериен номер и искаме да има гаранция 12 месеца. Като отидем сега на серийни номера, тук вече е по-различно. Тук може да се види трайност до 12 месеца. Какво означава това? След време, като се ползва модул сервис, той ще знае дали този готов продукт, който ни го донася клиента, е в гаранция или не. Още нещо, може да видите работните поръчки. За тях също имате голям брой отчети. По-добре е да цъкнете на вълшебник, изпълнение на работна поръчка и от изпълнението на работната поръчка да изберете други отчети. Например, работен лист, ако изберете, отваря маршрутен картон. Ако изберете работна поръчка събиране, ето ви и други отчети. Ако не ви харесват отчетите, може да се обадите, за да променим външния им изглед. По време, това е друга тема, когато изработвахме преди изделието, ние отписвахме материали. Ясно е, че тези материали трябва да са налични на склад, т.е. панталон не работи на минус. Възможно е да се настрои да работи на минус, но не го правите в никакъв случай. Това е тази тема. Остава още една за